Добър вечер! Със студено време ще посрещнем 2015 година. В новогодишната нощ температурите ще бъдат между минус 8 и минус 13, в София около минус 13 градуса. През първия ден от новата година ще има повече слънчеви часове, но ще остане мразовито. Минималните температури ще са между минус 15 и минус 7 градуса. Максималните ще са малко по-поносими между минус 7 и 2. Вятърът ще е слаб. В източна България до умерен от север-северо-запад. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за месеца. Над планините ще бъде предимно слънчево. Вятърът ще от изток-северо-изток ще отслабне до умерен. Дневната температура на 1200 метра ще е минус 7, а на 2000 метра около минус 12 градуса. Над по-голямата част от Балканския полуостров вече ще е слънчево. По-значителна облачност ще има над южните му райони. В Гърция и в Европейска Турция ще превали слаб сняг. Над Балканите и Италия остава много по-студено от обичайното, докато над по-голямата част от Северна Европа е и ще бъде по-топло от климатичната норма. Над Пиренейския полуостров и южните райони на Франция и Германия ще бъде слънчево. Над останалата част от Западна и Централна Европа облачността ще е значителна. На места там ще има слаби валежи от дъжд. Повече слънце ще има над Северна Италия. У нас петък вятърът ще отслабне, ще е без валежи. Температурите ще се повишат и минималните ще са между минус 11 и минус 6, а максималните между минус 3 и 2 градуса. И в събота вероятността за валежи е малка. Температурите ще се повишат. В неделя облачността ще се увеличи и в западните, и в планинските райони ще превали слаб сняг. От северо-запад ще прониква по-студен въздух и температурите ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви весело посрещане на новата година!